Четвъртък следобед, малко след 5 следобед. Гледате всеки следобед с мен, Криси. Искам отново да ви напомня за нашата страница в социалната мрежа. Във Facebook ни откривате като всеки следобед с Криси, изписано на български язик. Можете да коментирате темите в предаването, да предлагате такива, които са интересни за вас и да гледате предишни издания на всеки следобед. Сега започва нашата психологическа консултация и днес ще говорим за брачните отношения, как да съхраним пламъка и да избегнем проблемите във брака. По тази тема ще си говорим с психолог Емилия Павлова. Еми, здравей! Здравей, Криси! Може би първо да започнем от съхраняването на пламъка, пък след това ще преминем през проблемите и другите важни неща при брачните отношения. Как наистина след дълги години, когато вече сме семейство, да продължаваме да се понасяме, та дори да се обичаме? Има ли някаква формула? Да, в такива отношения, особено в семейство, много е важно да се поддържа този пламък. Скуката би могла в един момент да допринесе и да се окаже, че така подпорно да скапе едни отношения. Когато двамата партньори живеят заедно, когато вече имат сключен брак, е много важно те да не се оставят, да бъдат погълнати от ежедневието, да намират нови неща, да намират нови интереси, които да споделят заедно, като по този начин това нещо ще продължи да бъде. Децата са най-хубавото нещо, което може да се случи на едно семейство, но пък могат да предизвикат и проблеми. Когато родителите и единият, и майката, и бащата се концентрират основно в децата и забравят за съществуването на партньора, като че ли това е причина за охлаждането. Как се постига баланс между партньора и децата? Когато децата се появят, те са един много важен момент в живота на едно семейство. В много случаи един от родителите се концентрира върху отглеждането на децата, другият родител продължава с развитието на кариерата и в един момент се получава, би могло да се получи такава криза на отдалечаването. Криза също би могло да се получи още в самото начало на брака, когато на чисто физиологично ниво хормоните се успокоят. След около 9-я месец, в рамките на около една година, би могло да бъде първата криза в едни брачни отношения. Защо 9 месеца? Какво се случва? Защото тогава хормоните се успокояват. Тогава, когато двамата души установят, биха могли да установят, че всъщност имат само физическо привличане. И те нямат други неща, които да ги събират. Това в един момент се явява като криза в техните отношения. Вече тук е момента, ако те решат да продължат, това нещо трябва да бъде изговорено, да се намери баланса и онези неща, които да могат отново да ги канализират и да продължат. Защото би могло да бъде само и чисто физическо. Когато единият реши да се откаже в този момент, и то наистина говоря за тези първи месеци до първата година от началото на брачния съюз, дори когато е имало дългогодишна връзка преди това, трябва ли другия да се бори или трябва да приеме, колкото и да е тежко, решението на партньора си и да го остави? Когато единия партньор не е сигурен в чувствата си, не би било честно спрямо другия да обрича и себе си, и него, да не му дава възможността той да бъде щастлив или да потърси щастието някъде другаде. Разбира се, това, пак казвам, не трябва да бъде понякога и за сметка на децата. Защото има случаи и това, което наблюдавам аз в практиката си, и наши клиенти от агенцията, които са ни държали в течение, държат за техния семейния живот, ни споделят как протича, как се развива той. Дори мога да кажа, че няма и сигурна периодизация, в която конкретна криза да възникне. Може това да бъде в началото, може да бъде когато различни проекти семейни привършат, дойдат своя край, те бъдат финализирани, когато изграждането на един дом, когато завърши обучението на децата, дори след 50 години брак. Когато всичко това се финализира, в един момент може да се отключи една криза, дори на много късен етап от техния брак. Знам, че в повечето случаи жените са тези, които държат на сватбата, на гражданския, на църковния брак. Мъжете много често правят компромис, който обаче в един момент започва да им тежи. Какво можеш да посъветваш и какво въобще наблюдаваш от твоята практика? Защо това не работи? Когато се стигне до брак, особено когато има по-дългогодишни отношения с един партньор и когато двамата партньори са окей да бъде тяхната връзка и с брак, и без брак, защо тя да не бъде
Узаконена. Да, узаконена, да не бъде, да няма това романтично преживяване сватбата. Няма нищо лошо в това, когато и двамата са наясно. Защото бракът е нещо много сериозно. Да, но едно е да си мислиш, че си наясно, когато ти се случва за първи път. И друго е да имаш реална представа какво ще се случи, когато си вече част от това семейство, след това сключването на брак. Да, тук идва и момента, в който преди да се пристъпи към брак, все пак човек трябва да е наясно дали това е партньора, който иска да вижда. Защото в момента, особено ако има и съжителство преди това, човек вече е наясно с кой живее, какъв е човекът срещу него, какви са нещата, които би могъл да толерира и да не толерира, какво би могъл да прости и сцената на какво би могъл да го направи. От тук вече идва и момента, в който той или се примирява, или не се примирява. В самия брак би могло това нещо и да не се приеме като компромис, конкретни неща в партньора. Последствие. Добре, а как си обясняваш това, че докато отношенията са на ниво съвместно съжителство, без подпис, всичко е прекрасно, много хора казват, ние се оженихме и като че ли света ни рухна. Променя ли наистина брака отношенията или по-скоро страха от това, че си обвързан пред закона, че си положил своя подпис, променят ли се отговорностите преди и след брака или е въпрос на лични възприятия и отношения към партньора? По-скоро е въпрос на лични възприятия и отношения, но също и на ценностна система, защото нещата, които са преди брак и по време на брак, те не се променят като отношение, като грижа за самата. В единия случай нещата са узаконени и вече има отговорности към обществото и чисто юридически имат своите последствия. Дори когато има и деца, нещата са доста по-различни при брак и преди това, но това не е нещо, което да е категорично и това да е причина да дамата да се променят. Съответно, нито съпруга, нито съпругата са даденост в тази връзка. И когато се узакони с брак, грижата за този брак, тя продължава. Много голяма част от младите хора, пък всъщност от хората в България, избират съвместното съжителство пред брака. Тези, които изберат брака, пък 50% от браковете приключват с развод. Защо се случва така? Защо от една страна страхът от подпис кара хората да живеят на семейни начала, без подпис, а от друга страна, когато подпишат, когато има брак, отново не се получава? За някои от тях... Прибързват ли съвременните хора с изграждането на семейство? В брака няма нищо лошо. За някои от тях самия подпис и страхът би могло да се разглежда като нещо и каква е причината, като която стои за това те да не искат. Дали е нещо, с което те са израснали, защото ако е модел, на който те са били свидетели като деца, това може несъзнателно после да се пренесе в техния живот, този страх да бъде образуван. Винаги има нещо зад това. Но то не е причина това да спира хората да сключват брак. От практиката ти и от това, което хората са ти споделяли, кое е най-дразнещото нещо, най-големия компромис, който се прави в брака, нещо, което трудно се преглъща? Да, тук може би е момента да споменем изневярата. Като един от компромисите, който не би могло да бъде преглътнат, това е един момент, в който чисто емоционално би могъл да донесе много трайни щети в психиката на всеки един човек, които да рефлектират върху останалите му дейности. Когато такова нещо се случи, е много важно то да бъде изговорено между двамата партньори, да бъде един открит разговор и по-скоро да няма фикция върху самия акт. Да не бъде концентрацията върху това какво точно се е случило, а какво стои за тази причина, кое е довело това нещо да се реализира. И в такива моменти нещата трябва да бъдат решени. Защото когато проблема не се отстрани, неминуемо това се и повтаря. А за каква изневяра говорим? За чисто емоционалната, желанието на човека да бъде с някого друг, независимо от наличието или липсата на сексуални отношения или само физически акт? Кое е по-голямото предателство? Да искаш да бъдеш с някой без да си бил физически с него или точно физическата изневяра? Пак зависи от коя гледна точка се приеме, защото в някои случаи това ставане буквално не се разбира. Поне не директно и не веднага. В другия случай
самото нараняване, шока от предателството е толкова голямо, че човек по никакъв начин не може да го преглътне и да продължи по-нататък. Ние сме емоционални същества, така или иначе контактуваме с много хора. Нормално ли е, когато сме в брак, когато имаме човек до себе си, да се влюбим в друг, да изпитваме емоции, които може би сме изпитвали в началото към партньора си, към съпруга си, но в последствие са си отишли? Или това е индикатора, че нещо в брака не е наред, че човека, с който сме, не е нашия човек? Да, когато нещо такова се случи, би трябвало да зададем въпроса първо на нас самите, защо това се случва. Кое е онова нещо, което на нас ни липсва и от нас вече зависи дали да позволим това да се случи или да седнем сериозно и да поговорим с нашия партньор, ако искаме до това да продължи и този брак да продължи. И дори това да бъде изкоментирано на някакъв етап, пак зависи от зрелостта на самите отношения, защото когато ние искаме да бъдем перфектни в нашите професии, когато искаме да бъдем много добри в различни постижения в живота ни, ние инвестираме много години. Това са допълнителни курсове, обучения, но когато стане въпрос за връзка и за брак, някак си сякаш омаловажаваме това нещо и спираме да се грижиме в един момент за връзката и за партньора си. От твоят опит, какво показват тенденциите? Кой е работещият брак? Този, при който партньорите са равнопоставени или този, при който единият е доминиращ, единият е работещ, единият определя живота на семейството, ако така мога да се изразя? Трябва да има баланс. Много често и с нашите клиенти говорим и ги съветваме за неща, които и те ни питат как да постъпват, кое би могло да подобри или би могло да влоши. Пак всичко е строго индивидуално, но има неща, които биха могли да допринесат или най-малкото да не позволяват нещата да излизат от правилната пътечка. Във всеки един брак, всяко едно семейство, равнопоставието трябва да има разпределение, трябва да има една взаимопомощ на двамата партньори, трябва да има едно допълване. Компромис не мога да кажа, че всеки един от тях трябва да прави на 100% компромис с всичко. Дори мога да кажа, че има семейства, които протичат и без кризи. Нещата стават много преходно, много плавно. И ако за някое семейство кризата финансова е криза и се приема като много драматично, много, много тежко, то не е имало важно, то в други семейства това са съвсем други неща. И те се балансират, сякаш мотивация в един по-труден момент от страна на двамата партньори им помагат да се мобилизират и да бъдат още по-силни. Като че ли не се и усеща толкова. А кое е нещото, което кара хората да продължават да се борят за любовта си? Бракът като институция или по-скоро човека до себе си? От кое имаме, кое се опитваме да съхраним повече? Това да имаме човека до себе си, такъв какъвто е, въпреки недостатъците му, или самата институция брак? Защото като че ли отговорностите са повече, когато имаме подписи, си казваме, ние сме женени, ако докато отново единствено живеехме заедно, можехме да се разделим по всяко едно време, сега имаме брак и трябва да продължим да се борим, защото това е нещо повече, нещо по-важно. Да, когато нещата не са узаконени, сякаш е много по-лесно да си тръгнем. Не сме обвързани с много неща. Когато имаме брак, от друга страна не бива да ни налага това, че самия брак трябва да ни вкарва в някакви рамки. Ние сме същите тези хора, ние продължаваме да имаме същите интереси и ние имаме същите ценности, имаме същите идеи, желания за развитие и мечти. Не бива брака да бъде някаква пречка, която да ни стопира или пък да ни връща назад и да ни пречи да продължим. Да не ни прави нещастни. Да. Когато вече се случи това нещо, вече трябва да се вземе решение дали, ако е за сметка на наше психично или физическо здраве, да преценим дали то е по-важно или трябва в името на това някой да не го нараним, да продължим да седим въпреки това, че е против нас и против цялото. Можем да си поговорим в някои от следващите седмици за това кога със сигурност трябва да прекратим брачните отношения, тъй като темата е безспорно доста широка. Еми, благодаря ти много за днешната психологическа консултация. Благодаря. Психологът Емилия Павлова за брачните отношения. Сега продължаваме с едно видео, което взимаме назаем от мрежата, в което ще видите един социален експеримент. Замислете се какво би било вашето поведение в една такава ситуация.
Знаете ли кой е единственият патент на български гражданин в Съединените американски щати? А знаете ли, че храните за Международната космическа програма Интеркосмос са разработени от българи? Още за професор Никола Александров и за наградата, която той получи, вижте в следващото видео, което подготви колегата Деси Жаблянова. Здравейте, професоре! Какво всички ние трябва да знаем повече за пробиотиците и конкретно за лактобацилус булгарикус? Човек живее в съжителство с около 1500 различни вида микроорганизми. По косата, в устата, по кожата, дебелото черво, в устата, навсякъде има различни видови микроорганизми. Както казах, те са около 1500 различни вида. Образно казано, ни може да ги разделим на три. Лоши микроорганизми, които причиняват заболяванията, салмонела, стафилококи, които причиняват стрептококи и така нататък. Добри микроорганизми, това са пробиотиците, които причиняват и оздаряват човека и допринасят за нашето здраве, чрез нашата имунна система. И повечето от около 1200-300 вида различни микроорганизми, които в едни случаи могат да бъдат добри, в друг случай могат да бъдат лоши, зависи от храната, която се храним и от начина на живот. Тези микроорганизми са различно разпределени. Най-голямо количество от микроорганизмите има в дебелото черво на човека. Те са около 1,5 до 2 кг, около 600 различни вида. Другото място, където са в голямо количество, са във влагалището на жената, които определят здравословното състояние на жената и на цялото семейство. Добрите микроорганизми, когато заедно с лошите микроорганизми и тези, за които са условно патогенни и условно добри, формират човешката бактериална екосистема. Ако ние използваме антибиотици, използваме нитрати, използваме различни химически вещества от консервираните храни и каквото се сетим наоколо около нас, ние довеждаме до нарушаване на тази бактериална екосистема, която се функционира и се създава дисбактериоза. При дисбактериозата се получават различни канцерогенни и други токсични вещества, които довеждат до нарушаване на здравето на човека и до различни заболявания. Ако количеството на канцерогенните вещества, които се получават от нитратите, от антибиотиците и от останалите химикали и храните, които вземаме ние, се увеличат, се получават голямо количество ракови клетки, нашия организъм не може да се справи с тях и не се разболяваме от рак. Най-интересен от всичките тези пробиотични микроорганизми, които, както казах, са около 15-20 вида, това е Lactobacillus bulgaricus, българският микроб, както го наричаме. Какво отличава Lactobacillus bulgaricus от останалите пробиотични микроорганизми? Първо, той е единственият микроорганизъм, който се развива на определена територия. Това е територията на България. Ако, да кажем, човек се опита да го възпроизведе в Америка или в Азия или където и да е другаде по света, той се изражда и не може да се развива. Той отделя специфична D- млечна киселина, която е изключително силна и има най-силен антираков, антибактериален и всякакви благоприятни ефекти. До сега Lactobacillus bulgaricus беше установено, че може да се получи, да се развие, да се получат различни храни с него, като се използват традиционните закваски, т.е. един култивиран лактобацил. Взема се кисело мляко, примерно, и се заквасва следващото кисело мляко, взема се сирени, се прави сирени и така нататък. Втория начин за намиране на Lactobacillus bulgaricus, това е, като се вземат изпражненията на малки деца, от тях се получава Lactobacillus bulgaricus и се получава също така пробиотични продукти. Това нещо е използвано в Германия от доктор Фиче в навечерието на Втората световна война и много деца в немските клиники, немски войници и елита на немската държава в през Втората световна война са спасени благодарение на така наречения продукт Мутафлор, който е създал доктор Фичев, както казах, още преди Втората световна война. Третия начин, който беше открит преди около 10 години, това е от растенията. И български и японски учени установиха, че Lactobacillus bulgaricus
може да бъде изолиран от различни растения. Дифтън, дряновите пъпки и така нататък. Това, което ние успяхме да установим преди няколко години, това е, че Lactobacillus bulgaricus заедно с останалите основни млечнокисели организми живее в изворна вода. От около 200 извора, които изследвахме, ние установихме, че в два извора има Lactobacillus bulgaricus, които живеят във водата заедно с останалите добри лактобацили. Лактис, с който се получават различните видови сирена, хелветикус и различни щамови на стрептококус теобофилус. На базата на този начин на изолиране, на този лактобацил, който така да се каже се намира в природата, има природен происход и е свикнал да живее при различни условия, ние го изолирахме и успяхме да произвеждаме и произвеждаме сега в момента различни продукти, които тук ги виждате до вас. За първи път успяхме да получим на базата на тези разработки патент, биотехнологичен патент. Ето го тук показвам по зрителите да го видят. Това е американски патент, чрез който се признава, че Lactobacillus bulgaricus живее в водите на територията на България и от тук той може да служи като източник за създаване на различни продукти, млечнокисели продукти, а и се възлага за бъдещи раковите и другите заболявания да създаде ваксина на базата на млечнокиселите микроорганизми. Смея да твърдя, че това е единственият патент, биотехнологичен, на българин, който не е американски гражданин. Има доста българи, които са американски граждани и имат патенти. Джон Атанасов, останалите, да не говорим за тях. Нищо не е разработвано в Съединените щати. Всичките разработки, научни разработки са правени на територията на България и собственост на българска фирма и са правени с български средства. Тоест, ако употребяваме всеки ден пробиотици, те няма да ни навредят, а напротив ще ни помагат. Има ли време, което трябва да спрем поне за малко с всичките тези неща? Значи, за пробиотиците аз ще кажа няколко неща. Първо, има различни типови пробиотици. В България през последните години навлязоха много пробиотици. До сега, с изключение на няколко вида пробиотици, които идват от реномирани фирми, са качествени. Останалите пробиотици представляват така наречените първи генерации, втора генерация. Това са пробиотици, които представляват стартерна култура. Те умират в капсулата или в пръхчето, което се намира, тъй като трябва да се съхраняват при ниска температура и ние нищо не вземаме. Това е един търговски, тъй като обикновено пишат, има толкова и толкова милиарда живи клетки към датата на производството. А какво има към датата на консумацията? Т.е. вътре няма абсолютно нищо. Това, което ние сме направили, дава възможност лактобацила bulgaricus, останалите лактобацили, които се съдържат като пробиотична храна, да се запазят живи. Това е така наречената четвърта генерация. Те се убиват с аминокиселини, които се съдържат в нашия продукт. Всичките основни аминокиселини, от които се нуждае човека, съдържат се и останалите полезни вещества, които ги има в млякото, които убиват лактобацила и го запазват жив в продължение на години. Това нещо го разработихме още преди 30 години, когато се разработваше българската космическа програма и това бяха първите продукти, които се използваха в съветския тогава космически полет на вторият наш космонавт. Така че тази технология дава възможност на базата на тези неща, които сме разработили, да се получат качествени продукти, които се запазват дълги години здрави. Защо трябва да консумираме пробиотици? Ние сме живяли в продължение на милиони години заедно с останалите животни. Когато човек живее в животните, в миналото, както е било и храната, която е ферментирали, сме консумирали ферментирали храни, или от водата, както ние открихме, човек се е набавил пробиотиците и се е поддържал от това екологично равновесие, тази бактериална система. Когато ние сега боледуваме от нещо или вземем химически вещества, ние нарушаваме тази екологична система и трябва да я възстановим. По-рано ние сме я възстановявали чрез тези храни, които сме консумирали в селата, сирени, кисело мляко, катъци, всичко, каквото съсетим.
не сме консумирали и сме пиели водата, в която ни установяваме, че има микроорганизми. Тоест, ние постоянно сме си възстановявали и регулирали тази чревна микробна флора. Сега ни в момента, за да живеем по един нормален живот, трябва да вземаме пробиотици, но това, което трябва да вземем, е тези пробиотици, които са качествени. Те четвърта генерация или да бъдат в голямо количество. Аз, например, наблюдавам пробиотици, в които има повече различни пълнители и само 11 мг. Или, както ви казах, към датата на производството, т.е. различни търговски трикове. Ние трябва да се научим да консумираме качествени пробиотици, четвърта генерация, както казах, които са обвити, има такива, които се произвеждат в Съединените щати, във Франция, в Дания, но те трябва да бъдат отчетени от нас и ние да бъдем достатъчно добре образовани. Или пък да си вземаме кисело мляко или различни млечно-кисели продукти, които съдържат тези лактобацили. Има и в момента в България има такива храни, които съдържат кисели млека и други, които съдържат нормално количество лактобацили и обновяват и поддържат наша микробна флора в едно благоприятно равновесие. Ако ние имаме едно благоприятно равновесие и вземаме всеки ден качествени пробиотици и си възстановяваме черната микробна флора, ни няма да боледуваме. Няма да има ракови заболявания, няма да има други инфекции, които се срещаме, включително няма да има алергии, тъй като те имат антиалергичен ефект, няма да боледуват децата. Ни даваме на нашите деца, на други деца от тези пробиотици и те всичко минава като една малка хремичка или нещо друго, без да отсъстват от училище, леко неразположение и всичко преминава. Тук споменах, че много важно е за вас, жените, да бъде влагалището на жената с нормална бактериална флора. Нормалната бактериална флора поддържа млечно-кисела среда във влагалището на жената и не позволява развитието на различни гъбични и други заболявания. Около 30% от българските жени имат нормална влагалищна флора. Останалите 70% е унищожена от различни антибиотици, от различни химически вещества, нитрати, нитрити, които се получават в организма или други химически вещества, които се вземат по различни поводи или от тези консервирани и дълбоко преработени храни. И както казах, ако жената взема достатъчно количество, тя има естествени пътища, чрез дебелото черво отиват във влагалището на жената и тя не боледува. Около 90% от възпалителните заболявания на пикочните пътища на жената и на бъбреците се получават в резултат именно на тази ненормална влагалищна флора. Жената заразява децата, които са в семейството, заразява мъжа си, всички хора около него. И по този начин, ако ние имаме нормална бактериална флора в дебелото черво, във влагалището на жената, ще има здраво семейство, тя няма да боледува мъжа или нейните деца. Следва рубриката ни лица и в следващите минути ще разберете какво е отношението на плеймейтката Златка Димитрова и актрисата Елен Колева относно разкрасителните процедури. При мен е прекрасната Елен Колева. Както винаги, тя доказва, че е абсолютен естет в каквото и да прави, с каквото и да се захване. Какво е това цвете в ръцете ти? Това цвете го държа, за да може интериора да стане по-интересен и да разкрася себе си. В смисъл на заден план, като ме снима камерата, да има едно цвете. Тук нещо зеленичко, защото цялата съм в черно, то малко да ме освежи зеленото. Споменаваш да разкрасиш себе си. Всъщност, как се грижиш за себе си, за своята фигура, за своя прекрасен външен вид? Ами, старая се, не съм манячка, не отивам в някакви крайности. Спортувам, като спорта, който в момента практикувам, е свързан с вода. Акваеробика и плуване, защото аз много обичам вода. Това е първото, което правя. Второто, аз никога не съм била на някакви крайни диети, но вече след 30 метаболизма ми се промени. И така
така си налагам да се ограничавам по-сериозно и от време на време да си правя някакви такива прочистващи дни. Примерно само на плодове или на зеленчуци, да пия повече течности. Не ям месо от доста време, не ми пречи това. Никога не съм обичала месото, кой знае колко. Аз как поддържам формата си? Ами, не е с кой знае какви огромни усилия, но пък полагам, да, доста труд върху това да изглеждам добре, тъй като вече сме на една такава възраст, в която е хубаво да спортуваш малко по-усилено, като изцяло тренировките са ми кардио и персонални с моя треньор Румен. С него тренираме, за сега сме навън по стадионите, тъй като времето предразполага и е хубаво, но повечето ни тренировки са свързани с кардио упражнения. Като наблягаме, разбира се, на долна част, седалище, крака и корем, разбира се, точно тези проблемни части, при които са при всяка една жена. Също в момента дори спазвам така доста строга диета, разделно хранене, и мога да кажа, че за вече минах около 12 дни съм свалила 2 кг. Не са кой знае колко, но имайки предвид, че аз и не съм с наднормено тегло, напротив, даже аз съм с 3 кг под нормата си. За моята височина трябва да съм 63 кг. В момента съм 60 кг. Искам да сваля до 57. Точно в тези килограми се чувствам много добре. Чувствам се себе си много по-лека. По-лесно минават и самите тренировки. По никакъв друг начин не поддържам фигурата си, освен с тренировки и с диета. Кои са любимите ти процедури, които използваш тук? Ами те са две. За лице от край време ми е любима Intraceuticals. Това е така наречената терапия с кислород на Мадона, терапията на Мадона, с кислород и хиалурон. Безболезнен, който се впръсква, който освежава. Другото е свързано с тялото, всъщност е свързано с един апарат. Тази вечер ще покажа, той е най-новия апарат, който подпомага стягането и провокацията на колагена. Тези процедури са едно на ръка, може би стъпката преди хирургическата намеса. Какво е твоето отношение към пластичните интервенции? Правила ли си си и ако не, смяташ ли да си направиш? Смятам, че това трябва да е последното крайно решение. И пластичната операция се случва тогава, когато наистина спортменът са много зле. А може да не се стига до там. Вече са създадени хиляди начини за поддръжка, ако щете дори и филъри, за да не се стига до пластични операции, и смятам, че човек не трябва да стига до там, ако е възможно. Освен ако няма сериозен проблем, който трябва да промени. Все пак категорично ли ги отказваш? Никога ли не би си направила? Гледай сега, нищо категорично не отказвам. Ще видим, в годините не се знае. Може пък да се наложи, дай Боже да не се налага. Гледам, моите диети никога да не са драстични, защото аз преди 2 години направих страшна беля и постъпих в болница. След много така строга диета, да ви кажа, че в диетата ми не се включиха абсолютно никакви въглехидрати и протеини. И това доведе, разбира се, до един така не е толкова благоприятен резултат за моя организъм и за мен самата. За мен е много удачно, когато се прави хранителен режим, да бъде разделно хранене, за да могат да се включват най-различни видови храни, тъй като както повечето хора знаят, че чрез храните набавяме за организма си необходимите добавки, витамини. В днешно време ли ние, кой знае колко високо качество на храната, но пък гледам да хапвам, нали, по-здравословните храни, да няма пържено, да е, нали, варено или да е печено месото, примерно. Така че не е кой знае колко и не струва кой знае колко много да изглеждаш добре. Съжаление, това, което наблюдавам последните години, е, че повечето млади момичета някак си са загърбили това да изглеждат добре, използват при селфита и при снимки фотошопи, и на мен това не ми харесва. За мен, аз спорт съм го приела не само за това как да изглеждам добре, ами спорта е здраве. Защото когато се грижиш за организма и за тялото си, тото се отблагодарява.
И аз смятам, че е много важно да спортуваш, да спазваш някакъв хранителен режим и този хранителен режим да стане част от твоето ежедневие, да стане твоето ежедневие. Значи в момента спортуваш воден спорт. Какъв е той? С какво точно се занимаваш? Акваеробика. Аеробика във вода. Упражнение във вода и плуване. Как ти се отразява? Добре ли се чувстваш? Ами плуването като цяло напряга абсолютно всички мускулни групи. Всъщност мускула при плуването и въобще упражненията във вода се удължава мускула и създава впечатление за по-дълги крайници, което е хубаво. Чисти целулит, стяга кожа, напряга всички мускулни групи, действа добре на нервната система, в общи линии, супер. Всичко с водата е супер. Не използвам кой знае какви методи, за да изглеждам добре. Също така не смятам, че съм с перфектното тяло. Смятам, че за моите години, които са 37 на брой, изглеждам добре. Стремя се към това нещо, имайки предвид, че съм раждала и за мен беше много важно да се възвърна към старата си фигура, старите си килограми. Тук искам да отворя една така малка лека скобичка за майчетата, които след бременността някак си загърбват тази тяхна външност в името на бебчето. И аз смятам, че това нещо не трябва по никакъв начин да се получава, защото първата причина е, нали, хубаво е нашата наистина да изглежда красива, хубава, привлекателна. Другото, което е, нали, някакси и мъжете загубват интерес към тях, така че хубаво да продължават да се поддържат. Сигурна съм, че не е лесно, когато се сбърче, но пък съм и друго сигурна, че може да съчетаваш полезното с приятното. Стига само да имаш желание. Има толкова много клипчета в V-Box и в YouTube, които клипчета наистина може да видиш най-различни упражнения, които можеш да ги направиш в дома си. Не е нужно да посещаваш фитнес. Аз също, тъй като имам видеоканал в V-Box, също споделям моите тренировки. И може и вие да видите, че самите ми тренировки са кардио. Част от упражненията може да си ги правиш и вкъщи. Така че наистина апелирам към всички млади хора, мъже, жени, момичета, момчета, наистина да спортуват и да поддържат фигурата си добре. Другият метод, по който могат, ако са от малко по-мързеливите, да кажем, с помощта на апаратура, тъй като вече медицината доста е напреднала, апаратурите, които предлагат повечето козметични центрове, са апаратури, които може да си лишиш от тренировките, но по сметка на това трябва да спазваш диета. Така че ако съчетаеш един такъв уред с една така прилична диета, не е да гладуваш, защото гладуването не е диета. Гладуването дори си правиш много лоша услуга. Забавя метаболизма и по-бавно слабееш. Така че хубаво да се хапва и най-хубавото хранене е да имаш примерно 5 хранения на ден. Точно трябва да се храниш като едно бебе. Когато храната е малко, по-начесто, организма, метаболизма се забързва. И това е правилният начин на хранене. Съжаление, наистина в този начин на хранене не го спазвам. Храня се обед и вечер. Дори някой път пропускам закуската, но имайки предвид, че в момента съм на диета, спазвам абсолютно всичко, тъй като аз съм доста стригна, доста волеви човек. И когато започна нещо, го довършвам до край и резултатите са наистина страхотни. Така че захващайте се на диета, спортувайте, да изглеждате добре и самите вие да имате самочувствие. Защото когато изглеждаш добре, това пак е нивето самочувствие, разбира се. Ако сте забелязвали, има и слаби момичета, които имат много целулит. Особено когато кръстосаш краката. Това е защото се консумира газирано, консумира се много тестяно, точно поради тази причина. Аз между другото по време на бременност натрупах такъв целулит, защото си позволях абсолютно всичко да ям, всичко. Но има и дни, примерно, по време на диета има дни, примерно, когато си позволявам да си хапна пица. Да, има такива дни. Разбира се, че си хапвам. Все пак и аз съм човек сега и аз трябва да си хапна, на мен не се дояжда. Това ще я те попитам, все пак никога не се ли отдаваш на някои сладки изкушения или на нещо любимо все пак, което ти е така на сърце? Аз съм зодия Телец. Характерното за зодия Телец е това, че сме червоугодници. Сега отвън има уникален кетеринг. Искам да ти кажа, че едва се задържам да не си хапна. Обаче
Другото пък, другата част от характера на телеца е, че са много волеви хора и много сериозни. И когато започнат нещо, го довършват до край. Така че успявам да устоявам на тези изкушения отвън. И така и трябва. Така и трябва, наистина, защото всичко се постига само с силна воля. Безспорно е така. Може би има много момичета, които в момента те гледат, които те харесват и сигурно ти подражават. Какво би искала да им кажеш? Ами, какво искам да им кажа? Да се спортуват. Не коства кой знае колко наистина. Да намалят малко висококалоричните храни и всичко ще бъде перфектно. Сигурна съм. Това е финалът на днешното издание на Всеки следобед. Аз ви благодаря, че прекарахте последните близо 2 часа с мен. Сега останете с програмата на канал 3. Ще се видим утре малко след 16 часа. Желая ви хубава вечер!